И здравейте хора, аз съм Dark Princess и вече ще снимам на Майнкрафт. И нека да започваме. Искам да кажа, че преди малко играх и се загубих. 5 часа обикалях и пак не можах да си намеря къщата. И видях нещо да свети. Отидох и се оказа, че това било лава. И паднах вътре. Ето нощ ли? И както обикновено умрях. Но това вече не е от значение. Много пъти съм умирала. Понякога не без да искам, ами са ме убивали, когато играя с някой друг понякога. Имам ли как се направя пръчки за кирка. Само че забравях, че сега се правя пясък. И то 64. Въпреки, че да. Аз и знаех, че един въглен няма да ми стигне, за да се опека един стак. Какво само? Аз съм се опекла. Сериозно. Добре. Ще го взема. Така. Сега ще чакаме да се опече. Сериозно. Защо не сложих 3? Сега само дед пак ще се хаба един въглен. Колко е? 9,41. Може да се гледам процентите и викам 74 часа. Чакайте, аз не си го взех. Сега ще си направя кирка. И отиваме в мината. Не съм си направила количка, иначе ще бъде много яко така да се спускам по релсите. Надявам се да намеря кабелстоун или нещо друго, което се троши с айронова кирка, защото иначе няма смисъл да си хабя айрон. Мразя, когато става така.
няма нищо. Хайдете. Какво? Къде си спалнах? Сериозно? Точно пък тук ли можа да ме спалнеш? Нещо ми бъгна. Сега нямам представа как да си се пребера. Сериозно? Отдеве търсих прасето, не можах да намеря ся. Чак сега ли? Добре, де къде ми е къщата? Загубих се за втори пореден път, дами и господа. Нямам си на представа къде съм. Мисля, че знам къде съм. Да. Добре, ще спра клипа за малко. И ще се върна, когато отново се намеря къщата. Добре, хора, намерих си къщата, но отново умрях. Защото като падах от скалата... Къде отидете? Като падах от тук, умрях. И вече разбирам защо това е сложено тук, ако се изгубя. Ма къде ми отидоха нещата, само че... Защото аз паднах от скалата и умрях. Най-тъпото умиране на света. Само дето си изгубих айреновата кирка. А даже не знам къде са ми нещата. Муквай. Явно пак се върнала. Хубавото е, че някакво животно дойде ли, повече не може да бяга. Защото, примерно, ако дойде нали скалата, защото аз не случайно съм направила, то е нещо като стълбичка, от което животните могат да избягат навън. Ето тук... Не. Ето тук имаше... Не тук. Да. Ето тук имаше един камък, от който те бягаха. Но сега и да дойдат, повече не могат да избягат. Което е хубавото. Добре, къде ми отидоха нещата? Странна работа.
Но това беше от полза, защото иначе щях да се бавя 1 час в търсене на къщата ми. Добре, мисля, че това ще е клипа. За сега от мен чао и ще се видим скоро. Довиждане.